Здравейте и добре дошли в моя канал Бременност и майчинство. Аз съм Виктория, а вие сте с 26-ти епизод, в който ще си говорим за двата типа раждания и по-скоро за повечето от нещата, които най-вероятно не знаете, предвид огромния процент раждания чрез цезарово сечение, в случаите, в които не трябва това да се случва, и страхът от естествено раждане. Сега, на мен предстои второ раждане. Аз се замислих, че все още не съм ви разказала как протече първото ми раждане. Много дълго време се канех да направя такова видео, обаче все не се случваше. Затова сега ще ви разкажа какво се случи тогава. Бях в 39 седмица и 5 дни, т.е. 2 дни преди термин. Тогава родих първото си дете и се надявах да се случи по естествен начин. За съжаление не се получи така. Родих, както повечето от вас знаят, в болница Щерев, където естественото раждане се насърчава. Дори отидох там в последния момент да се следя. Вече бях влязла в 9-я месец, просто защото в Токуда тогава просто ме беше категорично, че трябва да се избера дата и да насрочим за секцио, защото бебето вървеше много голямо. Тогава ехографа показваше около 300, нещо такова. Но мен това ме разочарова, защото се съвпадаше с великденските празници, а както знаете, практиката у нас е секцията се извършва поне седмица или 10 дни преди термин, което въобще е луда работа. Не знам защо се прави. Както и да е, в последния момент смених следящия ме лекар. Отидох в Щерев, там попаднах на много добри специалисти, на които съм благодарна и до днес. И буквално до последно имаше опити да се случат нещата както си има по каналния ред, но това не се получи, за мое огромно съжаление. Допускам, че може би и те допуснаха някакви грешки, но това си ми остава в главата, защото какво се случва? На 19 май в 6:30 сутринта ми изтичат водите. Нямам болки, нямам контракции, нямам гадене, въобще чувствам се чудесно, просто се събудих, защото ми течеше някаква течност водна. И имаше така няколко локвички на леглото, станах съвсем спокойно, изкъпах се, облякох се, тръгнахме, дори спряхме да си взема кафе, вода и закуска и тръгнахме към болницата, приехаме към 8:30. След което проверихаме за разкрит, имах само 1 сантиметър, нямах болки, нямах нищо, включиха ми да ми изследят тоновете, всичко си вървеше нормално. Това, късмета, който извадих в кавички, беше, че следящата ме лекарка, която трябваше да ме изражда, тя беше след нощна смяна. И после трябваше да стои цял ден и цяла нощ и изобщо вече аз не знам какви сили са и останали на нея. Но това, което с мен се случи, което не ми хареса, беше, че цял ден стоях в предродилна зала и слушах всичките жени как родиха и през цялото време не ми дадоха дори да спина капка вода. За храна категорично не. И може би това доста ме изтощи, защото накрая вече не знаех къде се намирам наистина. Не, че съм изпитвала глад, но жажда изпитвах определено и устата ми беше пресъхнала. Изобщо вече накрая езика ми се беше удървил от всякъде и ми даваха една марличка, така, просто да си навлажнявам устните и лицето. Беше ужасно. Мисля, че ако имах малко повече сили физически, може би щях да се справя, въпреки рисковете, за които сега ще ви разкажа. Цял ден стоях без вода, без храна. Целият ден. Раждането продължи. То се счита от момента на изтичане на водите, т.е. от 6:30 сутринта на 19 май до 4:30 сутринта на 20 май следващия ден. И вече към 6-7 часа вечерта много ми беше зле. Бях гледала на Елена Василева, мисля, че беше една акушерка. Тя има училище за родители
И в него разказва подготвя жените за естествено раждане с разни техники на дишане. Опитах се да ги приложа, обаче едната ми нозера беше запушена, т.е. това не работеше, езикът ми беше пресъхнал, не можех и да дишам дори. Контракциите вече станаха много чести и непоносими, като преди това ми спукаха всички видове мехури и води и бебето не тръгваше. Просто не слизаше в родилния канал. Не знам защо и как се получават такива неща, не съм и питала предвид обстоятелствата тогава, но много дълго време имах контракции. Преди това обаче ми включиха окситоцин, което мисля, че изигра много лоша шега в целия процес и може би не беше необходимо. Включването на окситоцин, както знаете, предизвиква контракции, а контракциите предизвикват и разкритието, което е необходимо, за да се случи естественото раждане. Много внезапно стана всичко, т.е. ако не се включва окситоцин, контракциите започват постепенно. В повечето случаи честотата им става постепенна, не става изведнъж. И самата болка на контракцията, която е най-плашещото нещо за всички, как да кажа, подготвяш се по естествен начин, без окситоцин и болката започва стъпаловидно да се увеличава. Тоест, тялото ти свиква с една болка, след малко е малко повече, малко повече и така до края. Докато когато се включи окситоцин, просто става много агресивно и изведнъж, тази болка се усеща само когато раждаш. И в този случай съм на мнение, че това не е необходимо в повечето нормални раждания и случаи, защото природата си знае работата при всички положения. И всяка външна намеса крие рискове, крие заплахи и за мен не е препоръчителна. Казвам го без да имам медицинско образование, без да съм лекар, без да съм специалист, просто се водя по пътя на логиката. И преди мен имаше една друга жена, която пък преносваше и тя стоеше там, не знам, от няколко дни и няма никакви индикации за раждане. Обаче включиха окситоцин на бърза капка за 1 час. Тя направо се измъчи в ръката, но роди за минути, наистина. Изведоха я от предродилна зала. Аз в този момент отидох до тоалетната да пикам и като се върнах и легнах отново и ми включиха там коланите за тия неща, за тоновете, бебето изплака. И аз си викам, мале, айде да, но и на мен ми се случи същото, обаче не е. И така вече към, може би 6 часа, 6:30 ми включиха система на бавна капка първо и започнаха болките. И започнаха все по-често да се увеличават, да стават по-непоносимо, да стават все по-силни, да стават все по-чести и така часове наред. Накрая вече имах пълно разкритие. Напъвах, но нищо. Просто аз нямах напани. И след което ми поставиха епидурална упойка, защото действително не можех да издържам. Много време мина. И епидуралната упойка също може да е острията и също е външна намеса. Нали, облегчава болката там за около 30-40 минути, не чувстваш нищо. Обаче не си е работа и това. Съжалявам, че тогава не бях така подготвена, защото наивно си мислех, че всичко ще ми бъде наред, всичко ще се развие като по учебник. И много се надявах така да се случи. После обаче при следващата проверка с ръка отвътре какво се случва, моята акушер-гинеколожка ми каза, че бебето е с много голяма глава. И каза, това бебе е огромно. Въпреки че 3800 показваше ехографа дни преди раждането. И тогава тя ми каза, че ехографите в никакъв случай не са напълно точни, винаги варират с стотици грамове плюс-минус. И аз си казах, супер, то ще е примерно до 3,5 кг, ако е идеално въобще. Какъв е проблем да се роди нормално, дори да е малко по-голямо. И в крайна сметка, вече в
4 сутринта или малко преди 4. Аз за момент изгубих и съзнание. Както ви казах, почти денонощи вече не бях отпила и глътка вода. Беше ми адски горещо, може би от болките. Ме облияше постоянно. И много бях жадна, много ми стана лошо. Понякога имам много бели петна от този момент. Не си спомням някои неща. И аз спомням си, че лежах и треперех цялата. Имах чувство, че главата ми направо ще се пръсне. И тогава всички единодушно решиха, че е време за оперативна намеса, защото вече повече от час стоях с пълно разкритие, напъвах многократно, но нищо не се случваше, просто не тръгваше на това дете да се ражда и ме заведоха в операционната зала и там ме разрязаха. Беше гадно от гледна точка на това, че болка не съм усещала вече, след като ми сложиха и спинална упойка. От гледна точка на това, че те разпъват на кръст, буквално по този начин, и ти разват ръцете и пред тебе има един параван, ти не виждаш нищо и само чуваш едно хърц, как ти режат тук нещата и как пръска кръв. Бях изгубила около 1 литър кръв и после се чувствах много зле. За щастие всичко мина наред, но секциото крие много рискове, за които ще ви разкажа. И има международно споразумение, в което между 10 и 15% от ражданията трябва да се извършват и то е наистина в крайна необходимост, когато вече става живото застрашаващо за майката или за детето или за двамата. И не знам дали аз влизах в тези 10-15% наложителни, които трябваше тази процедура да се извърши. И интересното е, че в България за миналата година, за 2022, познайте колко процента от ражданията са чрез цезарово сечение. Не са нито 10, нито 15, нито 20, нито 30, 51% от ражданията са чрез цезарово сечение. И аз не мога да разбера това нещо. Всяка жена има право на избор. Не, когато става дума за раждане, нямаш право на избор, защото раждането е един вид основно. И операцията, тя се налага според някакви случаи. И това е по лекарска преценка. Но адекватна лекарска преценка, защото, за съжаление, у нас много лекари, огромен процент от израждащите лекари, просто за тях е в пъти по-лесно, от гледна точка на това, че когато раждаш естествено, то ще се случи в някакъв момент, в който никой не знае кога ще е точно. А когато е планирано секцио, тогава той може да си направи графика за деня, да си ги изреди там 5 жени и да стане да си тръгне и си пусне отпуска 10 дена, примерно. И това е много лошо. Много лоша практика. Освен всичко е и по-скъпа процедура. Печелят се повече пари от това нещо. И общо взето на никой не му пука за твоето здраве, за здравето на детето ти. Просто дай там да режеме и да се приключва, всичко ще бъде наред. И така, малко тъпо, даже не малко, това е ненормална работа, но такава ни е практиката. За съжаление, затова ви апелирам да се запознаете. Аз ще ви кажа много неща сега за двата типа раждания, но ви апелирам да се запознаете и вие да четете още литература на тази тема. Има една книга на Олга Дукат, която горещо ви препоръчвам, казва се "Раждане с любов". И аз с моята глупава глава не я прочетох преди първото ми раждане, сега първа я чета. И трябва да сте подготвени, трябва да сте информирани и да си пресявате информацията. Не да сте коне скапаци, не да си мислите, че това бях чела някъде, някаква жена беше написала, че това е цивилизования начин на раждане. Моля ви, не бъдете глупави и празноглави, наистина мислете и четете. Разпънаха ме на кръст, там срязаха ме, бебето изплака веднага, премериха го 4520. И преди това ми бяха казали още в Токуда, че аз съм с тесен таз и няма да мога да бъда нормално.
Все си мислят, че може да го рода нормално. И ако ще и с шевове, с каквото и да е, мисля, че може да рода нормално и да няма тежки последици за никой от двама. Но така е станало, така се случи, не мога върна времето назад, за съжаление. И лошото в този случай е, че то се ражда детето ти, веднага му режат пъпната връв, което е друга неправилна практика. Това с рязането на пъпната връв, мигновено, щом се извади детето, но при секцио няма как да е другояче. И там нещо, дори не знам какво са правили, защото аз не виждам, нали, имам параван пред себе си, нали, подсушили са го, почистили са го, лекли са го и просто ми го показаха. Мен тогава беше толкова притъмнял пред очите, че дори не го видях, просто някакъв силует като сянка видях, едно увито малко човече на ръце, ми го показаха, докато бях вързана и го отнесох. Това е. И не мога да си представя как има жени, които искат това да им се случва. Защото съм убедена, че всяка раждаща жена има майчиния инстинкт, нали? Първото нещо, което се случва в природата, когато дори кучета, котки, като рождат, те си раждат и веднага си придърпват малките при себе си. И те веднага засукват. Това не го разбирам. Не може да си пожелаш такова нещо да ти се случи без някакви крайно наложителни причини. И отведоха го. После около половин час още имах процедура, докато ме зашия, докато ме преместят. Не си усещах нищо от кръста надолу. И сложиха ме на една носилка. Изкараха ме, може би до неонатологията да беше това, или не знам, някакво отделение, където слагат бебетата току-що родени. И дадоха ми го само да се снимам с него. И пак ми го взех. Защото аз бях обездвижена, бях нефункционираща и трябваше да стоя в реанимация 24 часа поне. Заведоха ме в реанимация, включиха ми катетър, защото няма как да станеш да пикаш. И няколко системи, наведнъж абоката ми имаше от 3 места, се вливаха някакви неща, дори не знам какво се влива. И така стоях повече от денонощие, значи смятайте го от 5 сутринта на 20. В отделението ме качиха вече да мога да си видя детето на 21 след обяд. Денонощие и половина. Аз имам дете и все едно нямам дете. И самото чувство беше много неприятно. Значи толкова часове не бях спала. Там имах възможност в реанимация да спя, обаче не можех. Просто всичко ми отвътре ми трепереше, а пулса ми беше не знам какъв. Дори ми включиха апарат за кръвно, който на 10 минути измерва автоматично кръвното налягане и сърдечен пулс. И така часове наред. И през цялото това време ти стоиш в някакъв изолатор. Там докарваха и други майки, родили по същия начин. И се превръщаш в една експлозия от емоции, различни смесени чувства. Поревах си без някаква конкретна причина, просто бях свръхчувствителна. На такова състояние не бях изпитвала никога през живота ми. Само тогава. Това беше. И беше много гадно. След което вече на следващия ден, като ме качиха в стаята, доведоха ми детето и аз се чудех какво да го правя. Много ми беше странно. Много едно чуждо, непознато чувство. И то плачеше. Караха ме да го кърмя, аз пък не исках колко, защото много ми бяха гърдите набъбнали, много ми бяха болезнени и предпочитах да му дадат адаптирано мляко. Поредна глупост, въпреки че го кърмих година и 11 месеца след това. Но точно тогава в този момент, не знам, чувствах се безсилна, безпомощна, сама. И мисля, че всичко това се дължи на начина на раждане. За жената, която ви споменах по-рано, тя
роди, докараха я, полежа около час, след това стана и си отиде в отделението, дадоха и детето и аз така и не я видях повече, но станах изумена, нали, как ти я раждаш, тук що си родил, след 1 час ставаш. Даже дадоха и да яде 1 час след раждането. На мен ми дадоха дадоха ми вече към 10-11 часа, на обяд беше, на следващия ден чай. Малко чай. И то трябва да го пиеш на много малки глътки. Примерно дадоха ми една чашка и такава от тези пластмасовите от 200 мл до половината пълна. И това количество от 100 мл приблизително трябваше да го изпия в рамките на минимум 1 час. Не повече. Аз жадувах за някаква течност, просто толкова исках да изпия нещо и само по съвсем малко водичка и това ме довърши. И толкова за секциото. Така се ражда секцио. Повечето жени раждат по този начин. За възстановяването после, при всеки е различно. Говорил съм с жени, които много бързо се възстановяват. При мен в продължение на 3 месеца или 4 спях само по гръб. Не можех да спя на една страна. Невъзможно ми беше. Едва на 6-7 месец вече след раждането за първи път спах по корем. Въпреки че беше зараснало всичко вече, тук и отвътре, и отвънка, нали? Но не мога да ви опиша самото чувство какво е тук в корема. И дори все още като си пипна белега, то ми е като изтръпнало, не го усещам. Минаха повече от 2 години. И сега подозирам, че по всяка вероятност отново ще се наложи да рода секцио. За съжаление, въпреки че има многобройни случаи на ВИБАК успешни. ВИБАК е вагинално раждане след цезарово сечение. Казват, че трябва да са минали поне 2 години, като тези 2 години се смятат от раждане до раждане интервал, а не от раждане до ново забременяване. При мен ще има интервал от 2 години и половина от раждане до раждане и стискам палци да се случи, но не вярвам, просто усещам, че няма да стане така, както ми се иска. И толкова за секцията, затова моля ви, преди, особено за тези, които за първи път ще раждат, четете и се информирайте и мислете. Това е моя апел към вас. А сега ще ви кажа за някои небезобидни рискове, които крие този тип на раждане. Цезарово сечение може да се направи по спешност поради следните медицински причини. Нормалното раждане не настъпва или не напредва. Многоплодна бременност като близнаци или тризнаци. Плодът има нужда от спешна помощ и сериозна грижа за опазване на здравето. Настъпила хидроцефалия на плода. Бебето е в седалищно или напречено положение или е твърде голямо, за да премине през шийката на матката. Майката има заразен вирус, като херпес или хив, който би се предал на бебето при вагиналното раждане. Наличие на усложняващи раждането състояния, като диабет или високо кръвно налягане. Бъдещата майка има миома, възпрепятстваща шийката на матката за нормален процес на раждане. Аномалии на плацентата или пъпната връв. Предходно скорошно раждане с цезарово сечение. Ако сте от родилките, които мислят да родят чрез секцио, без това да има основателна медицинска причина, на първо място е добре да знаете, че това си е доста сложна медицинска операция. Доказано е, че интервенцията крие много по-голям риск от смърт на родилката, отколкото едно нормално вагинално раждане. Усложненията при жената за бъдещите и бременности също не са минимални. Секцио е интервенция, която засяга до голяма степен и способността на бебето да диша веднага след самото му изваждане от утробата. Ако все пак по медицински причини ви е препоръчано от лекари да родите чрез цезарово сечение, уверете се, че тези причини са напълно основателни, защото операцията е рискована. Цезаровото сечение е сложна операция, въпреки че много жени смятат за съвсем елементарна и я поставят като вид алтернатива на традиционното вагинално раждане. Тя съвсем не е. Интервенцията е мащабна коремна хирургия и затова при нея се поставя задължително локална или пълна упойка на родилката. Разрезът на корема се прави хоризонтално и е дълъг от 10 до 20 см, като се прави под нивото на линията на бикините.
Първите 12 часа след самата интервенция родилката има поставен катетър, за да може да се изхожда по малка нужда. Разрезът от секциото е защитен с превръзка за поне 24 часа, а понякога и повече. Смъртността при родилката може да бъде до 5 пъти по-голяма при цезарово сечение, докато Обединените нации като организация работят да намалят смъртността при родилките в световен мащаб. Скорошно изследване на списание Times разкри, че шокиращо данните за смъртност на родилки в САЩ се покачват. В Америка има цялостен ръст в извършването на секциоинтервенция, единствено от класацията се дели щата Калифорния до момента, и именно Обединените нации отбелязват факта, че смъртността за родилките и бебетата е до 5 пъти по-висока при секциоинтервенция, отколкото при вагинално раждане. Този факт до голяма степен се дължи на усложненията като сепсис и кръвоизливи в последствие на процедурата. Цезаровото сечение увеличава риска от усложнения по време на бъдещи бременности. Ако родилката имала предишно цезарово сечение, това може значително да увеличи риска от определени усложнения за бъдещи бременности. Те могат да включват рuptura на матката, плацента превия, при която плацентата на бременната припокрива шийката на матката, и плацента акрета, или захващане на плацентата по абнормален начин. Времето за възстановяване след цезарово сечение е много по-дълго. Секцията означава по-дълъг престой на майката и бебето в болница, като след всяка операция родилката ще трябва да даде време на тялото си да се излекува и да се възстанови преди да се върне към рутинното си ежедневие и по-енергичните движения. Освен това, трябва да внимавате с раната си от операцията и да се грижите за нея. Задължително се следи за обилно кървене след интервенцията, притискане или натиск в областта на раната и инфекции, като нежелани реакции след самата операция. Задължително около 4 дни след секцио родилката остава в болницата, за да се следи състоянието й и да се реагира светкавично при появили се усложнения. На родилките, преминали през цезарово сечение, обикновено се дават слабки и болкоуспокояващи, които да помогнат да превъзмогнат болката от операцията. Предишно цезарово сечение не означава, че следващото раждане не може да бъде вагинално. Ако предишните причини за секциоинтервенцията на родилката не са били медицински и тя не страда от хронични заболявания, следващото й раждане е напълно възможно да протече вагинално. Тази възможност зависи най-вече от това колко предишни секциопроцедури е имала родилката, нейното здравословно състояние и вида на срязването при предишна операция най-вече. Израждането посредством секцио може да бъде рисково за първите глътки въздух на бебето. Много е вероятно да се появят проблеми с дишането на бебето, когато то се изражда чрез цезарово сечение, защото бебето се вади от утробата много по-бързо, отколкото когато то преминава през тесния родов канал. Поради тази причина на всички секциоинтервенции присъстват педиатри и други специалисти, които да помогнат на бебето да диша и за други появили се проблеми за него от израждането по този начин. Бебета, родени посредством цезарово сечение, може да са по-поспаливи заради опойката. Поради възможността и задължителността секциоинтервенцията да се прави под пълна или локална опойка, бебетата, родени по този начин, са малко по-поспаливи и вяли от родените по естествен път. Опойката преминава от кръвта на родилката в тази на бебето и затова той е по-заспал в началото. Този ефект може да трае от 6 до 12 часа, но ако кърмите бебето колкото се може по-скоро след раждането, това може малко да го обидри. Никое животно не си отделя малките след раждането от себе си. Никое животно. Човека ражда в болници и бебето е занесено в една щайга, в едно съседно отделение и стои 3 дена отделено от майката. И после знаете ли какво следва? После се ражда професията психотерапия. Ако бебетата не бяха отделени от майките в първата годинка, цялата първа годинка, нямаше да има маса с какво да си вадя хляба. Най-тежката патология и най-престъпното нещо на този свят е отделянето на детето от майката в първата годинка.